Скъпи приятели, ние ви представяме рецепти за готвене без алергени, заедно с двама знаещи, образовани специалисти. Доктор Мария Пенева, технолог в Дафлор, доктор по медицина, с дисертация на тема менеджмент на безопасността на храните и обучение на обществото за информиран избор. И доктор Даниела Петрова, управител на Дафлор и основател на производството на първите в света пробиотици Lactobacillus bulgaricus от воден произход, доктор по медицина, клиничен токсиколог. Здравейте! Вие сте с рубриката Интелект в кухнята. Днес по случая Великденските празници ще ви изготвим едно по-нестандартно агнешко бутче с шафран. Но преди това вижте повече информация за лактера. Днес малко по-късно ще готвим агнешко, тъй като са великденски празници. Агнешкото е традиционно за българина и за българската трапеза. Хубавото е, че Великден съвпада и почти с Гергьоден тази година, така че доста ще си хапнем агнешко. Разбира се, козунаци, яйца, което предполага, че нашия организъм няма да може да преработи всички мъзнини, които ние ще приемем по празниците и ще образува повече холестерол. И за да изхвърлим този холестерол и да хапваме спокойно през великденските празници, можем да пием всяка сутрин 2 капсули лактера омега. Тя съдържа, освен уникалния щам от воден произход Lactobacillus bulgaricus DWT1 и органичен екстракт от маслиново масло, което е стандартизирано по полифеноли и хидрокситирозол. Извинявам се за сложните химични наименования, но не мога да ги кажа по друг начин. Точно тези две вещества намаляват липидния стрес, т.е. образуването на свободни радикали от липидите и образуването на холестерол в организма. Така че спокойно да хапваме агнешко и козунаци, взимайте всяка сутрин 2 капсули лактера омега. Агнешкото бутче, както казах, добре изчистено, го шпиговаме, като взимаме една склитка чесън, завиваме я в едно листо от мента. Снощето е добре да, като го почнете да завъртите, за да се получи достатъчно голяма отвора, за да влезе спокойно склитката чесън. И след това обръщаме обратно и отново го шпиговаме. И сега гвоздия на програмата шафрана. Ние ще приготвим нашето агнешко бутче с ирански шафран, който ми е подарък от един мой приятел, който поздравявам, доктор Шана. Много малко си слага от шафрана. 1,5 щипка. Трябва ни гореща вода.
по-лесно в фолиото, защото фолиото ще залепне по месо. Затова отдолу хартия за печене. Взимаме По-голямо убиване това. в суха тава 1 час. Шафран е познат на човечеството от хиляди години. 4000 години има данни, че шафран е лекувал над 90 вида заболявания. Той има имуномодулиращ ефект, също така антираков. Той е известен още по времето на фараоните. Клеопатра е слагала шаран в водата, която се къпе, за да я харесват партньорите в любовната игра. Египетските мумии на царете са мумифицирани с шафран, тъй като има антибактериален ефект. Отделно са използвани като подправка и като афродизиаки, както каза и доктор Пенева, имуностимулиращ ефект. В основата на всичките заболявания е имунитет. Често шафрана, поради високата си цена, е заменян с куркума, която също отцветява ястията, придава много по-лек вкус и аромат, но цената е доста по-приемлива. Защото няма толкова полезните качества на шафрана. Има вкусови, но няма здравословни такива. Не можем да кажем, че такива, няма. Такива ярко изразени, както са на шафрана. Не е случайно и е подправка на кралете. Лактера Омега Плюс са капсули, които задържат органичен екстракт от маслиново масло и патентованият в щатите щам на Lactobacillus bulgaricus от воден произход. Органичният екстракт от маслиново масло е стандартизиран като количество по активни вещества, които намаляват холестерола. Това е много важно, тъй като тези естествени вещества на маслиновото масло поддържат здравето на сърдечната и мозъчно-съдовата системи. Лактера Омега Плюс има 2 признати здравни претенции в Европейския съюз от Европейската агенция за безопасност на храните за екстракт от маслиново масло, което намалява холестерола и за подобряване смилането на лактозата. Екстрактът в продукта е толкова точно прецизиран, че 2 капсули сутрин на гладно са достатъчни за здравето на сърцето и кръвоносните ни съдове. Лактера Омега Плюс е прекрасно съчетание на тракийската киселомлечна и средиземноморска зехтинова диети, които поддържат нормалните функции на сърдечно-съдовата система и на целия организъм. Една опаковка от Лактера Омега Плюс е достатъчна за 1 месец.